Го е гарация. Много съм тръгнал. Тя ще го фърли сам. Да го ти ще го часа. Да? Ще го трепа ли черна според? Ще видим. Зависи времето, какво ще е. Май, ти не ми вярваш. Не ти вярвам. Знам, че фърчат по 7 часа и няма да. Видя ли го? Какъв е председател? И веднага да се стане. Светъл гълъб. Светъл, не. Над бикяра има бял. Гълъба е много нацапан. Много различен. Много нацапан с зелен. Двете криле опашки. Много умърлен, истина. Много умърлен, ама тя го свила, така и. Бял гълъб мина на камерата отгоре над нея. Да, бял, нали ти казах, че един бял. Още един над него, това са. Това на бикяра са, бе. Той днеска се изпусна, други ден. Яде го. Яде го, мама и не е много. Не, тя яде само гърдите.